И здравейте хора, аз съм ЦКБГ и това ми е първи епизод на PewDiePie Tuber Simulator и ще направя поредица на тази игра и сега ще ви покажа моята стая и неща и ще ви покажа два бъда, които дом сигурно вие ги знаете вече, но които не ги знаят да видят, нали, да гледат това видео и да им да го видят. И само тук да. Примерно, сега почваме с първия. Например, слагам това видео тук. И ще си строи, и ще си сложа с строи. Ето, не знам къде. Така. Ще малко. Ето, ще го сложа на масата. Вече имам два PlayStation, две конзоли, които доста як според мене. Така, сега. Излизате от играта без да я махате. Ама аз ще трябва да я махна, защото не забием. Добре. Няма проблем да я махнете, ама нали, по-да не чакате. Отивате на дата част на настройките, след това на дата част. Тук, както виждате, задаване на дата, тук трябва да си ги изключите, както аз съм ги направил. Тук дайте задаване на дата и час. Сега. Аз бях на 17 октомври, си го правих, стигнах до 15 ноември. Сега аз няма да го правя, защото преди малко като снимах, също сега, което го казах, ми бъгна много тъпо и така. След като го направите, например, аз сега съм на 8, например, аз сега съм на 17 и го правите на 18. Цъкате OK. Чете в играта, например самата игра, чакате да ви зареди и сега ще ви покажа. Да, искам да ви се извиня, че няма да видите мача срещу Русия. 17 мобайл. Ще качах видеа, защото бях много заети. Няма да видите, сигурно се запитам, защото няма да видите мача. Защото бъгна играта, начало да го играя. Това се деинсталирах, се изтеглих, се игра с Барселона. Сега. Добре, сега. Когато сте го направили, аз сега не го направих. Тук, например, ако пуснете видео, което е, например, 1 час, ако сте толкова развити с нивото, ще ви е готово самото видео. Аз ми е готово, защото не си го пуснах. Сложите някакъв предмет, ще ви е готов. И аз тук имам... И сега ще тук. Аз тук имам... Тук имам... Stream Subs. Това означава, че когато сте извън играта, ви дава събове от стрим. И така. И така печелите много повече пари. И да, това мога да става и сега ще ви покажа втория бък. Например, искате ново бюро или нов компютър. Чувате например, аз искам ново бюро да си взема. Например, искам това дете 165 лева. Аз няма да си го купувам. Цъкате него. След това излизате и изчистите играта. Влизате пак. И така, чакаме. Да, искам да ви кажа, че ще има малко повече клипове напоследък, защото трябва да се реванширам. Ще ви кажа. Ще има това като неделя, мисля, до петък, мисля, че тогава един клипове. Или ще се стремя да ги правя, ако например не направя четвъртък. Ако не направя клип, в петък трябва да правя два. И така. Единия за клип ще е за петък, другите ще е за четвъртък. Не игра.
така, виждате и вие, че вече имам ново бюро. Това от самия бък. Знам да ви е харесал. Споделите видеото, харесайте го, коментирайте го. И до нови срещи. Чао!